Добър ден, благодаря, че дойдохте. Добър ден! Как се чувствате пак да се върнете в старото училище? Честно казано, много се вълнувам. Снощи почти не съм спал даже. За да се припомня как 1963 година за първи път прекрачих прага на механотехникума. Кога беше последния път, когато дойдохте тук? Последния път беше 2017 година, когато празнувахме 50 години от завършване на выпускане. Мисля, че ще бъде интересно да видиш как е новото училище. Разбира се, че ми е интересно. Нека да влезем. Айде, да влезем. Тук в дясно беше физкултурния салон. Наво бяха предметите български, математика и кинология на металите. Тук беше също и по кабинета по физика, химия. Хареса ли ти училището? Да, хареса ми. Хубаво. Измазано, чисто. Това ми направи впечатление, защото преди години беше много занемарено. Но сега е много добре. Когато учеше тук, каква специалност беше и кой курс? Аз бях Б-курс, от първи до четвърти курс, Б-курс бях специалност металорежещи машини с курсор Иван Мортев. Докато беше тук, коя ти беше най-запомняща и забавна случка? Имаме много забавни случки, но сега се спомням една в част по машинно строение, може да е било някакъв такъв предмет и през прозореца видяхме, че надгоре има една кокошка. Имахме един приятел, който каза, че го заболявал с комаха, излезе, хвана кокошката и вечерта си изядахме сладко-сладко. Работи ли сте това, което сте учили? Да, това мога да кажа, че след като завърших техникуми, по-точно след като завърших военната си служба, започнах в машиностроителен завод Бончушанов. Или както сега вече новото име, М-процес Хидравлик. Където работех, започнах като структурар, смених и бях майстор производство, технолог, замначалник цех, началник цех и изобщо 43 години съм работил с едно и също място и в машиностроително предприятие. Сега какво би оставил на сегашното поколение като послание? Като послание, учете, трудете се и се обичайте. Какво мислите за училището? Предполагам се е променило много. Мисля, че училището се е променило не чак толкова много. Гледам, че е обновено, но разбира се, виждам много сериозно техническо оборудване, което по мое време го нямаше. Примерно мога да посоча, че ние такава зала с компютъри не сме имали. Имахме една не много голяма стая, в която имаше един много голям компютър от времето на 60-70 години, предоставен от някое предприятие, което вече не го използва. И там имаше 3-4 компютри, които бяха с конфигурация 286, тъй нареченото AT. Това е първия компютър, измислен от IBM, второ поколение обаче. Това му беше обозначението AT386. Ние в момента имаме по-скоро като учебна практика. Имаме резистори, кондензатори. Това включва сегашния вид на тази паралелка. Вие правили ли сте като запойки на резистори, на кондензатори, да, измерване на ток? Точно така. Това ми беше любимо занимание, защото го правих дори вкъщи. И всъщност това беше причината аз въобще да почна да уча в техникума, тъй като имах съсед, който сам си беше направил усилвател, говоря за 86-та година някъде във времето. Той е първият випуск на специалността промишлена електроника и това, което той правеше, много ме заплени и го намирах за много интересно. И така у мен възникна желанието аз да кандидатствам за тази специалност в техникума и в нея се влизаше с изпит. Разбира се, сега техникума се казва професионална гимназия, съвсем различно е, но това беше повода да го направя и вкъщи си имах едно елементарно оборудване като поялник,
пинцети и разни други инструменти около тях. Включително имах и мултицет. Това е уред, който измерва ток напрежение и съпротивление. И беше много забавно. Това нещо го правих дори и вкъщи с древни схемотеми. Значи ви е харесвало. Да. А на сегашните ученици какво бихте казали? С какво бихте ги предупредили? Бих им казал да не спират да се развиват във всякаква сфера, защото в сегашно време нашият свят и въобще нашата държава, като избрала демократичния път на развитие, предлага много свобода и възможности, като включително и достъп до западния свят, който също се развива на същите принципи. И има много възможности, просто те трябва да работят за тях, за да си ги реализират. Това според мен е най-важното, а не човек да чака нещо да му се случи отвън. Всичко зависи от самите нас, от нашето трудолюбие и знание. Можете ли да ми представите училището през вашия поглед, когато сте била ученичка? Аз се казвам Илияна Жекова. И съм завършила техникума по механо-електротехника Иван Хадженов през 1991 година, специалност хидравлика и пневматика. Тогава, през тези години, училището беше същото, каквото е в момента. Учителите бяха изключително изискващи към нас, държаха на дисциплината, държаха на това да придобием нужните знания и умения. Имахме практически занятия в съседство с корпуса, който в момента не работи. Но така или иначе, прекрасни спомени имам от тези 4 години, през които съм учила. Бяхме един много задружен клас и до момента продължаваме всяка година да се срещаме, да се събираме на другарска среща, не само с моите съученици от класа, но и от останалите класове. Целият випуск сме се събирали няколко пъти, винаги с голямо задоволство си спомняме тези години, през които сме се обучавали тук. Имате ли спомен, който е останал от това време на нещо в училището? Просто любим спомен. Да, разбира се, спомените са много, няма как да откроя нещо конкретно, но като че ли най-голямо забавление и така положителни емоции са ни носили бригадите, които всяка година ходихме да берем грозде в село Винарово, община Чирпан. Нашия випуск 4 години е брал грозде там. И това беше едно изключително приятно преживяване, защото освен, че се учихме на труд, през свободното време се събирахме и се забавлявахме и това е оставило така един много сериозен, траен, положителен спомен за тези години. Останал ли ви е спомен на мисъл на ваш учител, която просто е останала във вас така наистина дълбоко? Не мога да откроя конкретна мисъл от мой преподавател, обаче мога да кажа, че с всички преподаватели са били много изискващи към нас и спрямо всички аз съм съхранила много добри спомени. С една част от тях продължавам да осъществявам контакти и до днес. Мога да отлича другаря Христо Гъдев като дългогодишен директор на техникума, който миналата година навърши 90 години. Един прекрасен учител, един прекрасен педагог и човек, който наистина държеше много училището да се развива. Поддържам контакти с госпожа Пенка Чипова, която ми беше преподавател по български език и литература, госпожа Малина Папазова, която ни беше преподавател по история и тук в този кабинет всъщност ние също сме учили. Наистина едни учители, които са ни дали много за тези години и са ни развили не само като знанията и уменията като ученици, но са ни дали много като развитие на личността на всеки един от нас. Добре, какво бихте искали да кажете на сегашното поколение, което учи тук? Искам да кажа да учат наистина сериозно, защото знанията, които се придобиват през тези години на средното образование, те са безценни и в последствие ще разберете, че всичко, което сте научили, не е било напразно. И трябва да положите максимално усилия, каквото можете да поемете, да вземете от вашите преподаватели, да го направите, защото в крайна сметка това е нещо, което в последствие ще ви се отблагодари.
Благодаря ви много. И аз благодаря. А днес училището е по пътя си към 100-те си години и предлага разновидности от извънкласни дейности, като клуб по заваряване, архитектурата през вековете, волейбол, гвардейски отряд, духов оркестър, информационни технологии и приложна електроника.